Нещо търсачи. Приказките оживяват. Ехо, добро утро. Здрасти, как сте? Хайде бързо, елате. Мина половин ден. Къде сме? Не знам. Какво се случва? Къде отиваме? Помощ, приятели! Преди да говориш, няма никой навътре. Бързо, викнете крокотака. Ето ме, пуснете веднага приятелката ми или ще ви изям. Ще я пусна само, ако някой остане с мен. А защо не дойдете с нас на пикник? Супер, идвам. Благодаря ви, че ми помогнахте. Хайде да си играем и да танцуваме. Чакайте, и аз Има храна. Видяхте ли ме? Направих задно салто. Не се плашете, идват нови гости. Те са добри и спокойно. Пицата е много вкусна.